Когато изграждаме градината, ние това го правим основно с растителните елементи. Растителните елементи това са дърветата, храстите и тревите. Като в тревите са включени цветята, които основно са тревисти видове. Всяка една от тези групи има своята задача, своите функции в общата композиция. За да можем максимално да извлечем това, което е като потенциал в растенията от всяка една група, ние трябва да познаваме особеностите на тази група, за да можем максимално да извлечем декоративните качества на тези растения, т.е. тези качества, на които ние разчитаме основно в градината. За разлика от дърветата, храстите са доста по-малки като размери, живеят доста по-кратко от дърветата, по-недълговечни са. И основното характерно, което е за храстите, че те имат множество стъбла. Познавайки тези особености, ние също с определени резидби, т.е. колкото по-често, по-правилно и познавайки различните видове резидби, което е също една доста обширна, голяма тема, темата за резидбите, но с правилна резидба в градината ние може значително да направим така, че храстите да се подмладяват и по този начин да бъдат и като цяло по-декоративни, да изглеждат по-добре, освен че ние регулираме също височината и обема на храстите, а също може по този начин да регулираме и обилният цъфтеж, т.е. да повишим декоративните качества на храстите. За какво най-вече използваме цъфтящите храсти и кога? Не може ли, например, да използваме само вечно зелени или само такива, които са с листно-декоративен ефект, т.е. като фон служат? Разбира се, че може, но цъфтящите храсти предават най-вече колорита в градината, наред с цветята. И те служат за удължаване на декоративния ефект през различните сезони. Тоест, в периода на цъфтеж ние може да подчертаем дадени композиции, т.е. познавайки времето на цъфтеж на отделните храсти, на отделните видове, ние може да подчертаем даден ефект от композицията, дадени акценти, дадена група, определено място, което е в градината, да подсилим ефекта му през даден сезон. И така, например, ако имаме обект, градина, която се обитава предимно през лятото, т.е. имаме сезонен характер на растенията и на обекта, тогава може съвсем спокойно да използваме такива цъфтящи храсти, които цъфтят през лятото. И обратно, когато имаме къща, градина, която се използва през цялата година, тогава е добре да заложим на цъфтящи храсти, които са в началото на пролетта. Защото след зимата много ни се иска да има нещо свежо в градината, нещо цъфтящо и чакаме с нетърпение да се покажат първите цветове. И в такива случаи, например, не чак толкова атрактивната форзиция, която е с жълтите си цветове, може много да ни зарадва, тъй като тя е една от първите, тя е един от първите цъфтящи храсти в годината. Също така и други цедония и много други храсти, които цъфтят рано на пролет. Тоест, времето на цъфтеж. Освен времето, т.е. кога в сезоните цъфти храста, за нас е важно също така колко продължително цъфти този храст. Тук вече може да разделяме тази продължителност, както продължителността на целият
цъфтеж, т.е. продължителността на цъфтежа включва появяването на дадени цветове и съцветия и тяхното отмиране и появяване на други. Но това е цял период, това е период, в който храста продължава да цъфти. Също така от значение този цвят единичен, който е с много голям декоративен ефект, когато се появи самият цвят, колко дълго време трае, т.е. колко време може да разчитаме. Това особено важно и интересно при розите, тъй като има рози, които много дълго време задържат цвета. Има такива, които единият цвят може да падне и да се появят други, като целият цъфтежен период е по-дълъг. Освен това, за декоративността на храстите е важно и естествено големината на цвета или на съцветието. Там вече има различни храсти, които са с много едри цветове, такива, които са с едри, има различни класификации, с дребни цветове. Оттам нататък вече, ако започнем още да задълбаваме в тази посока на цветовете и на тяхната декоративност, освен колко са големи съцветията, колко са едри, е важно също така как са разположени те в листната маса. Т.е. като процент от листната маса на целия храст, какво е съотношението. Защото може да има храсти, които са с дребни цвечета, не особено едри, но те са много нагъсто разположени, обхващат почти цялата листна маса и тогава ефектът на храста и на групата от такива храсти е много силен. Докато може да има цвечета, които са доста по-разредени в цялата корона и тогава ефектът не е особено силен. Докато голям процент от храстите все пак цъфтят, те са като видове, те са си цъфтящи храсти, но основно за градината са важни тези храсти, които цъфтят и на чийто цъфтеж ние разчитаме като декоративен ефект. Т.е. цъфтежа има силен декоративен ефект. Например, лавровишната също цъфти, но цветовете на лавровишната не са основното, заради което ние засаждаме в градината. Основно ние засаждаме заради листната маса. Докато, например, спиреята, отново розите и много други храсти, които имат силен декоративен ефект, ги засаждаме специално заради времето на цъфтеж, заради ярките багри, атрактивни дори форма на цветовете, защото декоративни в цъфтящите храсти могат да бъдат не само венчелищата, т.е. нали, които са самите лищета на цветовете, но могат да бъдат декоративни и тиченките. Така че това трябва да преценим дали този храст е с декоративен ефект, т.е. дали цветовете има декоративен ефект. Когато говорим за различните агротехнически мероприятия, за резидби и така нататък, едно от основните неща, с които трябва да се съобразяваме при резидбите на цъфтящи храсти, е времето на цъфтеж, дали през пролетта или през лятото цъфтят храстите. И да имаме предвид, че тези храсти, които времето, в което храстът цъфти, това е изявата на цвета, декоративния ефект, но за да се постигне този цъфтеж, залагането на пъпките става в доста по-ранен момент. И ако ние в този момент, в който храстите залагат следните пъпки, направим основна резиба, ние няма да дадем възможност за образуването на тези цветове. Така че това са доста така многообразни и интересни неща, с които все пак трябва да се съобразяваме. И ако имате желание да научите нещо повече, има начини за
това да си обогатите своите знания. Ще направим отделна тема за различните цъфтящи храсти като видове. За сега е това. До нови срещи!